Как се казва ти? Антон Димитров. Бил ли си в психиатрията? Не. Бил ли си арестуван? Не. Не ме закочи, бе, свиньо. Харесват ли ти мъже? Не, не харесвам мъже. Много те обичам, Артон. Сега по-добре ли е? Всяко съгрешение, което са сторили с думи или дело, или мисъл, прости като благ и благочестив Бог, тъй като няма човек, който... Страх е те, а? Страх е от мен, а? Вижте, аз просто искам втори шанс. Какво друго ти се занимава, Тони? Що не си ебете путката, Лелина? Бау! Поправи ме, копа! Ти никога няма да имаш семейство. Те, мама и тате са виновни за всичко.